Дете чувам. При молитвите почна целият град да ме бъде и се чувствам дълго. Ама ти така ли ходеше преди? А, преди не ходеше, така сега се да куца си. Ето ви една жена дойде на църква и вместо изцеление почна да ходи куцей по време на служба. Какво ще кажете? Защо става такава сестра? Знаеш ли защо става? Защото има демон в този крак, който Господ сега го изважда и ще излезне от тебе. В името на Исус. Ще излезе, сега ще ходиш нормално. И след малко ще кажеш какъв проблем си имала, защото ти си имала нещо. То не идва случайно това. Излез в кръпи, излез в кръвнаки, в името на Исус. Отробвате ли? Защо са ти бързо отробвате? Кво става? Имаше набор. Имаше набор. И Господ разрушава делото на смъртта в тебе. Трябва човек да се покае, да се жали и да се отрече. В името на Исус отхвърли го това нещо. Духът на Бог свърт вън. Ама те, майка ми и баща ми, ама те свекъра и свекърва ми. Господ ми казва, не убивай бебето. Кое е по-важно? Кво казва мама и тате или кво казва Господ? Ако мама и тате вършат грях, ще слушаме Господа. Бъди свободна в името на Исус. Я кажи сега свидетелство. Сила. Вчера бяхме се изцеляване. Кажи сега. Вчера бяхме се изцеляване на женски проблем. Сила. Вчера си била тук и имала си женски проблем. Да, и имах шипове. Отидох се вкъщи, почна едно закопене, направо горя. И моя съпруга ми казва, ти гориш, нека ти пътка, това просто само. Викам, не, Господ, ти ме изцелява. Викам, всичко ми изцели, но викам, шу, кисели мамо, има шипове, слава на Бога, Бог ми се завърши. Какъв шум си имал? Имах шум в ушите, имаше шум в ушите, къде е шумът? Вътре в ушите имах шум. А сега? Сега го няма. Шумът в ушите изчезна. Слава на Бога! Какво друго изчезна? И женските проблеми. Женски проблеми имаш и те изчезна. Какви проблеми бяха? При пикошния ми ходи в Париле, ходи в България. Имах и ни топчета. Топчета, бучки на пикошния ми ходи. Сега ги няма. Изчезнаха топчетата, бучките на пикошния ми ходи. Слава на Бога! И друго? Имаше шипове на кръста. И шиповете къде са? Няма. И шиповете ги няма, не ги кажем слава на Бога, не сестра? И кисите, къде бяха кисите? Гърдите кисти. Четворно изцеление. Сестра, цяло чудо Господа направи за тебе. Четири изцеления. Не три в едно, четири в едно. Слава на небесни. Еди би Господа на Сибирите. Някои хора идват, преди Бог да е подейства в тях. Някои си тръгват, преди Бог да е приключил с тях. Разбирате ли? Значи ние едното е добро, ние другото. Когато Бог не е почнал да работи в тебе, а в случая Бог не е завършил с тебе. Ти в момента си на операционната, но ти си тръгваш. Разбираш? И какво сега? Ти не можеш да ходиш. И, а дойде, ходи. Почнах да там да съм моли, нищо не върши. Но веднъж почнах целият град на малко. И нямаше ти нищо и сега дойде на служба и сега си ми там да видиме. Не мога те пратиме така куци? Дойде нормална се за почната лица. Я да видим се. Сега има места, може да те дочи да правя.
болка получиме крака. Сестра, аз седи назад, седи назад. Абе, сестра, имаш разлика 4 см между двата крака. Ти знаеш ли го това нещо? Погледни каква разлика е от тази страна. 4 см разлика в дължината на двата крака и тя даже не знае за това. Гледай какво нещо. Който е тук, мога да го види. Виждам го. 4 см разлика. Да те оставим ли така сега? Няма да се оставим. Господи, молим ти се. Ето виж какво става. Дай лицето. Какво ще кажеш, сестричка? Усещам този крак на сте. Усети ли, че расте крака? Служи микрофона, да кажи какво правиш. Усети този крак на кръсте. А получих много силна болка. Готова си, сестра? Видя ли как? Колко беше дълга молитвата? Господи, молим ти се. Това каза. Господи, молим ти се. Айде, щастите ми, сестра. 4 съдина на молитвата. Айде, иди краката. Къде си болка? Къде е болка? Изчезна. Кой изчезна? Болката е няма. Няма я болката. Слава на Бога, не ги кажа, слава на Бога. Е, няма да оставя куца да си ходиш. 4 см разлика имаше между двата крака. То десния крак беше 4 см по-къс. Аз не знам, ти така си била и не си знаела, че имаш такава разлика. Не. Не си знаела. Не знаела. Ма не чувстваш ли, че малко на чорчик върви върш? А? Не си го знаела. Обаче сега най-важно е, че сега си здрава. Нека дигнем ръце. Какво ще кажеш? Ай, кажи нещо пак. Кажи, какво ти чувства? Почувствах как кръгът ми почна да расте, едни тръпки отиваха напред. Надолу? Да, надолу е така растеше. Слава на Бога! Я скучи така да ви скучи. Добре ли? Добре си. Айде, кажи слава на Бога. Слава на нашия жив Бог. Айде, върви си и бъди здрава. Слава на Бога.